Това е робот 6 скоростен. Проблемът е, че е разбила касетата на диференциала и трябва да се отвори тази кутия да се види дали има и други проблеми освен този. Така, сега първо махам робота. И този механизъм вътре има моторчета и платки. Това е нещо, което движи кутията. Това на практика е едно почти като ръчна кутия вътре, с синхронизатори, с муфи. Обаче се движи от този робот. Трябва да отворя и да видя общото състояние какво има. Дали ще става за нещо или ще трябва да се изхвърля и да се взима друга трансмисия. Сега тези трите болта са еднакви, този е къс, тези трите са дълги. Тези трите са еднакви дълги. Четвъртия е по-къс. Така. Ето това е робота, който движи всичко. Вътре са платките. Това са моторчета, дето въртят тук да превключват. Тук има едни уплътнителки, пръстенчета. Ще ги върна обратното. Този не е сложен правилно, беше с гънал. Това нещо върви с колата. Вътре има компютър и е програмиран, ето тук е компютър. Transmission Control модул и е програмиран за този вин на колата. Не може просто така да се смени, без да се препрограмира. Сега, за първо време искам да вдигна капака. Това, че не е много правилно в момента, разглабене ми е ясно, искам да вдигна този капак и да видя какво става отдолу. Тук ще се взема май по-сериозния инструмент. Тези роботи имат добра горивна ефективност, обаче проблемът е, че счупили са, става много лошо положение. Много лошо положение, понеже няма никакви части за тях. Питах в няколко фирми, които ще се занимават с части. Повечето вдигат рамене. До сега една не са ми отговорили. Ще видим. Обаче работата отива на зле. Така, някакви плащани, някакви лепенки, някакви глупости. Така. Да извадя този датчик. И тази инсталация. Така. Сега, както вече казах, по принцип на теория разглавянето се извършва обратно. Но искам да видя какво е счупено, дали
дали изобщо си заслужава това нещо. Усилията да се прави. Понеже както караме нещо изхъркало, изчетъркало и колата почнала да подскача и да не върви. Сега ще им кой изхъркало. Ако си докарам акумулаторното винтоверче, ще ми спести много въртяне. Точно ти смятам да направя. И като казвам акумулаторно винтоверче, точно това имам предвид. Някой да не си помисли. Ето не съм го развил. Ето не съм го развил. И няма сила да разхлапва, ама има сила така набързо да ги отвърта. Някой път това е напълно достатъчно. За да не си играеш на ръка. Добре, тук двата де трябва да ги отвърча. Сега къде падна на майките? Още един ли има? Това отзито е бахти 120 болта. Сложа лицето. Тук май всичките са еднакви. Че да намеря една кутия да не се пръскат. Има щупени зъби. Има щупени зъбите с кутия. Да, лагерите са се щупили и са попаднали в зъбите. Става лошо. Става много лошо. Ето парчета от лагерите.
и от зъбите. Така, искам да завъртя да видя да види как са останалите неща от да, има счупени зъби. Има счупени зъби по касетата на диференциала. Това е лошо, това е много лошо. Тук спасение няма. Трябва друга кутия. Трябва друга кутия. Ето, лагерите са изпадали. Лагерите влязли са вътре в главното предаване на диференциала и два зъба има счупени от касетата на диференциала.